Защото съм изпаднал в депресии, появяват се агресии и някакви други процеси за спуснати завеси. Пак съм някъде на каше, така че не ме търси, докато завивам тези шибани треви. Озъртвам се и имам едно на ум, когато трябва аз да дигна, сега то е шум. Проявявам малко зум и гледам детайл, защото искам да изразя мнението на фристайл. С моя персонал от No Peace, LSD и пешката стоят винаги зад мен. Има ли проблем? Защото гледам, че много някой отпаднало е зарибен в топа на хип-хопа, иска да е номер едно. А къде е на фристайл или MC Ебърто? Не искам тук да споменавам много критики, защото излизат прекалено много тъпи лирики. Аз не съм толкова стабилен и определено излизам с акцента дебилен. Нямам никакви претенции, нито конференции, следят ме и от насовите агенции, както и протекции едва ли в момента имам. Знаеш, че имам много аз да взимам. Колко съм дал на този инструментал, ще го каже някакъв фенски персонал. А кой е той? Изобщо не разбирам. Само и прецени дали мога да рапирам. Постоянно се психирам и някъде се каширам и постоянно се усвоявам, уча се и така го правя. Ще се представя в момента репрезента, който го мрази пациента и постоянно атакува. Постоянни тъпи практики, анални практикува. Какво става тук? Има ли хора? No Peace отбора, кандидати за затвора, среден пръст за всички критици. Няма да спрем, ни да бебем. Обещавам, че няма да боли. Само ми кажи къде те сърби. Хваща се за палците, първи, втори тек. Спирам да се валвам, че почвам да се притеснявам. Кой какво ще каже за нашите неща? Продължавам да търся яките оферти. Пациенти, екшен с коли. Яко да лавери, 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 яко да лавери.